Успяхме ли да удовлетворим желанията на нашите клиенти или само така си мислим? Първата ни поръчка е за спален комплект, изработен по индивидуални размери, като долният чаршаф е направен с ластик за перфектно прилягане, а калъвките са изработени с цип. При втората поръчка клиентът имаше ясна визия – спалният комплект да бъде изработен с едноцветен долен чаршаф, пастващ перфектно на основния цвят, а юрганските торби са 2. За следващата поръчка клиентът имаше конкретна нужда – долните чаршафи на комплекта да бъдат изработени за много висок матрак. При четвъртата поръчка изработихме стандартен едноцветен спален комплект, като юрганските торби са 2. Следващата поръчка е за нещо, което не всеки прави – 2 броя юргански торби с кръг. Следващата поръчка е за 2 калъвки с цип, изработени от Ramforce 5D Desen. Седмата ни поръчка беше най-нестандартна до момента. Клиентът пожела 6 калъвки с цип без украсителен тигел, от които 4 броя с изключително голям размер. Към комплекта добавихме долен чаршаф с ластик и 2 единични юргански торби. Поръчка номер 8 включваше 2 кърпи за баня от египетски памук и спален комплект с по-голяма торба. Поръчка номер 9 беше за спален комплект с 2 единични юргански торби от Ramforce 5D щампа. Последната поръчка клиентът избра стандартен спален комплект, комбиниран с едноцветен долен чаршаф, подбран да пасва перфектно на основния цвят. А ти избра ли своята поръчка?